Васил Димитров Стоянов, който на пръв поглед е малко известен, всъщност е направил много за Шумен и страната. Възпитаник на Преславо-Шуменската гимназия на Сава Доброплодни, след това е изпратен да се обучава от шуменци в Прага, Чехия. Виждайки живота на чехите, на чешките учени, у него се заражда идеята да се създаде учена дружина. Тоест, това, което днес наричаме Българска академия на науките. В края на престоя си в Прага се среща с големия български учен по това време Марин Дринов. Стоянов му излага идеята си да създаде Българско книжовно дружество. Съставят проект за устав и Васил Димитров Стоянов напуска Прага след 10 годишно учение там и отива в Браила, където извършва голяма дейност по организацията на първото събрание, което учредява Българското книжовно дружество. И това става през септември, края на септември 1869 година. Ето защо, значи това е бъдещата Българска академия на науките. Днес честваме 150 години от основаването на БАН и 180 години от рождението на Васил Стоянов. Изложбата ще бъде достъпна до края на месец юли.